Здравейте хора, това е Minecraft KFF 5 епизод. Сложих пак стария текстчер, пак просто HD да клипа, да ви е по-приятно. И на вас и на мене. Тук сега днеска целият епизод ще е закопаене. И дори сега трябва да си взема някои неща. Като това. И това. И... Где знам това? Да. Така. Так. Ей, то това блести, бе? Жалко, че ми останаха толкова малко. Всъщност трябва тук да осветя. Ама не съм забелязал, че е по-така тъмно. Дори тук да не се спалват. Ама то е светното. Миналия път с Ендермана стана беля. Много страшно беше. Честно казвам, наистина за пръв път така става. И преди постоянно се базиках с ендерманите и им правих така. Сега ще копая надолу, докато стигна до бедрока. И след това почвам да копая на където ми скимни. Дори да е с камените първо. Бе. Ей, виж къв съм късметлия. Ето това е късмет. Не съм си го слагал аз. What the fuck? Сериозно сега наистина не съм си го слагал аз. Котана. Добре. Екстра сме. Тук му почвам да копая и вече лазурите намерен. Fuck you! Исках и едни тъпи стълбички да направя, ама... И това ста. Тук трябва да света, не искам зомбита. Сега. Тинге. Чко. Видях го. Добре, да на колко дълбоко съм? Добре съм всъщност. Опа, аз снимах. Това е велик ден. И да вие как е... За какво са... Уникално. Четири диаманта ми се осладиха. Само да не ме заподозрете, че ги слагам. Това ще е много тъпо. Да съм се слагал на survival. Тук означава пръста за мен е все едно диаманти. Защото когато има пръст, диаманти има наблизо. Или бедрок. Да го чупа ли до края на видеото? Няма. Не знаех, че вече съм до бедрок. А плана ми беше цял епизод да хода до бедрока. Супер! Добре, преди търсих повече
въглища, сега ги намирам за секунди. И то в изобилие. Не знам, има сигурно вече на апдейтовете те повече. Апдейтнали са го така. Сега и след... чакайте да видя тук едно нещо. Да. Сега като се махна от видео, в смисъл малко по-после, сигурно ще видите на следващото ми видео какво уникално нещо съм направил и много ще се зарадвате. Все пак вече искам да ставам фермер и ще търся овце, но не искам да се губа, защото аз в ориентацията не мога ви кажа колко съм добър. Така че идеята ми е да направя някакво мощ до някакви планини, до нещо такова. Или тук нагоре сега да копая, ама на Форест съм, пък аз съм във Форест. Не, по-добре ми отгоре, по-така е ляшко. Добре, този редстоун не ми трябва за сега. Ама ще го взема пък. Аз не исках диаманти, всъщност исках желязо, ама... Да не ставаме нахални. Все пак и диаманти намерихме. Сега ще ви питам да правя ли видеото на CS, как играя за геймплея, но аз не съм много добър в CS. Смисъл, най-много един фраг на... или 2, 3, 4, 5 на игра. И то на 1.6. Сигурно няма да ви се ослади графиката. А? На кой си го... Да бъде. Сега един бог знае на къде копам. Ако копам. Що че копам. Ей, 22 левел. Това е яко. Сега много ако намеря желязо сега. Не искам от кирките ми. Не искам диамантини кирки. Много мраз диамантите ги използвам. Баш фер. Тук сега ще направя мост. То е уникат. Водичката сложа. Сега ще си направя кофи с желязо. Един бог знае сега къде съм. Буквално. Това е леко тихичък епизод. Без никаква музика. Просто така. Искам да ви зарадвам с тихо видео. Може да ви дразни песните. Ако ви съобщете на линия си. Добре, като ми свърши тази песен на Майнкрафт и веднага съм в позиция да чуна страшния звук, все едно нещо ще нападне сега. Все пак аз съм обикновен тука копач. Херобрин може да е зад гърба ми. Базикам се бе, Уили. Добре, това са сега само камъни. Ари бе, не се ли изкачих догоре?
Гле. Аз скопах цялото тук. А! Това е нощ един. И какво стана сега? Хм. Яко се прецак, трябваше да отида. Добре, това ще го оправя, хора. Къде ми е дома? Отивам само до каштурата. И ще се видим другия път все пак. Няма да бягам. Бягам ли, бягам ли, бягам, бягам ли, бягам ли, бягам, бягам ли, бягам ли, бягам, бягам. Прилип. Айди бе. Животно. Бай-бай, хора.